Получават ли надмощие революционната армия и биват ли разбити марините? Разберете това, ако останете само до края на видеото. Здравейте, аз съм Кай Ревюс и днес ще разгледаме епизод 1117 на One Piece и как се разгръща той. Той започва точно където свърши последния. Ако не сте го гледали, имам ревю в канала, така че може да го чекнете. Разговорът между Драгон Саво и Иванков еволюира и стига до темата за така наречената Eight Nation революция, където нации, окуражени от тях, вдигат бунт на правителството. Тази тема бързо бива приключена и се връщаме отново към Кинг Кобра. И с тази мисъл получаваме ретроспекция преди повече от месец, когато се състоя Реверито и виждаме как 4 капитана на революционната армия атакуват по време на това събитие с цел да освободят Кума. Точно тогава е засегната една много сериозна тема, за която аз от много време говоря, че One Piece не е някакво си нещо, което просто да е така, да го зяпаш. Той има голям смисъл. А тази тема е точно как Celestial Dragon-ите взимат просто другите хора за роби, за тях долнопробни същества. Не ценят въобще в живота на другите, освен на тях. Точно когато един от тяхната преслойка се опитва да убие своя поданик, се появява Карасо, който не бяхме виждали от доста време, а на мен е такъв много интригуващ герой. И успява да спаси поданика и така може да се каже, че започва мисията на революционерите да освободят хората, да запалят пламъка заедно с Кума. Обаче виждаме какво може да се заформи в тази ретроспекция, защото Фуджитора и Рьокуго се появяват, но ни дават малко време, защото искат да ни покажат Линденбърг как спасява още хора, а Линденбърг е капитана на южните сили на революционерите. Но тук обаче вече идва момента, който всички чакаме, изгаряме от нетърпение и ето го той, просто адмиралите са готови да се бият, ето ги в действие. Когато Карасо се изправя срещу Фуджитора, а Рьокуго срещу Морли. Морли, който е капитана на западните сили. Няма значение в случая на кого е капитан. Аз имам един въпрос към Ода. Какъв беше този разговор, който те водеха? Ако мога, ще ви сложа част от разговора или ще изкарам някъде текст някакси, просто трябва да го видите. Разговорът е един път. Уникален. Ода уникален. Това дори не е най-изненадващото в този епизод. Българския ми топ. Сета в този епизод. Значи Фуджитора, слепият адмирал, просто така мега кежуали решава да се викне един метеор на Мариджоа, където не трябва да убиваш почти никой, не трябва да рушиш, нали? Мега забранил. Мега кежуали се вика метеора, бърз край на проблемите. И след тази всичката суматоха, разбира се, отново Ода не остана клифхенгър за края на епизода, по-скоро аниматорите. И отново е повдигнат проблема за Ширахоши и последното действие е как Кинг Кобра влиза при петимата старейшини. И ако трябва да обобщим този епизод и да завършим това видео, според мен в следващия епизод на One Piece тази ретроспекция ще бъде продължена. Аз лично на този бих му дал 7 от 10, защото ми беше много интересно да видя членовете на революционната армия и адмиралите в действие и за да разбера с техните дяволски плодове, което не сме знаели и беше много готино. А каква е вашата оценка, може да оставите долу в коментарите. Много бих ви бил благодарен, ако харесате видеото, ако се абонирате. Аз бях Кайро и до следващото ревю. Чао, чао!